възможност от вчера да го кажа, че нашите момичета работеха с хореографа Людмила Коцева в последно време и вчера тук. Ансамбъл с Бисер Деяне. Да. Едно от светилата на българския балет в последните години. Тоест преди няколко години, сега балетен педагог. Бети, още един великолепен костюм. Нова топка. Едно от своите четири съчетания. Това е достоинството на новите композиции на Елизабет и разбира се заслугата в най-голяма степен е на треньорката и Стела Салапатийска. Бети направи едно много силно световно първенство миналата година в отсъствието на Симона Печева. Тя в последния момент разбра, че трябва да бъде лидер на отбора. И издържа, защото завърши пета в многобоя. Печели бронзов медал на лента. Това и даде много, беше много важно за нея, защото и даде допълнително самочувствие. Дано се запази и дано да се доизгражда. И Бети и Симона са висококласни състезателки. Надяваме се, че те ще имат и късмет на Олимпийските игри в Атина. Имаше така известен стрес около Елизабет по време на Европейското първенство. Любителите на гимнастиката вероятно се спомнят, че в Киев тя бе класирана на 12-то място в квалификациите за индивидуалния многобой. И по решение на нашия